Готов? Да. Или ти даде тази команда? Да. Или аз ти ги насъпах? Малко се засипа. Аз ти ги насъпах малко. Батерията ме служих на десно назад. Назад ли е? При средна газ как ти е като го пуснеш? Добре. Може би малко напред ще дръпнем. Виж, с бавна скорост лети и бързо лети. Да, и планиране е да... Това има огромна площа, крилата. Бързина на стиковете как ти е, добре? Да, опитай го на високо и по-бавно да летиш, да видиш. Така, поддържаш му гъста и просто е така. Това е. Още малко гъщица. Още. Така да не си силен. На Хариер ще тръгне се. Да, Хариер, точно това. Точно това. Точно това, защото задолу ще му е много полезно за кацането. Той просто много добре държи тази ос. Майка ти зеба! Веско вестника на топка и удреш. Това не е коварното нещо, като кара за парчето си разни край. Отвратително. А това е пилотът, който е съсредоточен. Голямата ли толкова? Ще видим. Сега пъзде оттам ли дадоха да тебе майката? Сега оттам се дадоха. Идеално. Кацнакът за световно.